Здравейте! Казвам се Даниела Добрева от iHome Real Estate. Продавам тази прекрасна къща в равното поле на село Хераково. Тя е с 400 квадратни метра РЗП и 870 квадратни метра двор. Намирам се в самото сърце на къщата, от което като артерии тръгват топлината, светлината и водата към всички стаи. Тук се работи много, виждате материалите, усърдно и прецизно при това. Са направени всички разводки на ел-инсталацията, на водопровода, на отоплението. Но остава за вас да оформите кухнята и всекидневната по ваш стил и желание. Ако искате да чуете как птичките пеят над полето, заповядайте на оглед.